Горда България за Люлин, за кой микрорайон беше там, защото не знам микрорайоните. Аплодисменти за Стефан Софиянски, но само съвпадение в имената. Той за първи път ще се яви в политиката. Лидерът на Горда България. Аплодисменти, нищо не чувам. Благодаря ти, Мишо. Искам на сцената също да поканим и Мария Бонева, организатор на цялото турне. Малко шум! Обичаме те! Също така организаторката на първите български хип-хоп награди. Обичаме те! Здравейте, Люлин! Аз съм Стефан Софиянски. Аз съм. И съм от Люлин. Не знам, ще видим. Аз съм с вас. Никога не съм бил в политиката и не искам да бъда, но заради тези мутро-олигарси влезах в политиката да ги изгониме. Народът трябва да управлява, а народът това сте вие, които сте тук. Благодаря ви, че сте тук с нас. Гласувайте по съвест. Гласувайте с номер 36, да има свобода и демокрация в тази държава. Благодаря ви. Аз съм Мария и ви обещавам, тъй като това е нашия район, ако вие гласувате за нас, да има само готини концерти за младите хора, да имате много преференциално образование, да не купувате по 7 вина учебници, а с тези пари да учите нов език, да спортувате и ще имате най-готиния хип-хоп фестивал точно тук на тая поляна. Само 36. Днеска е деня на Европа. А това е празника на Люлин, защото Люлин е в Европа. Люлин е най-на запад. Честит празник на всички! Yes, man. This is Maria Boniva. Queen Maria. Boss lady. You know what I'm saying? Yeah. Big boss lady. No small time. Big time.